Гостуващи трупи от различни градове в страната ще играят на сцените на Драматичен театър Адриана Будевска, Кукления театър и в Театъра за драма, опера и балет в Бургас. Въпреки Деня на Трауър, представлението, което играем е достатъчно сериозно. Това е Жестоки игри на Алексей Арбузов, поставена от един гост руски режисьор. Андрей Любимов се казва. Жестоки игри не е поставена у нас от 20 години. В рамките на седмица почитателите на Мелпомена ще имат възможност да гледат 13 представления. Тази година съм поканил предимно извън столични театри, не защото е въпрос да правим някаква опозиция на столичните театри, но да знаете, че през годините достатъчно столични театри всички са идвали на бургаска сцена. Просто така се случи, че тази година по-интересните представления бяха на извън столична сцена. Акценти в програмата са Калигула на Явор Гърдев и Златната мина с режисьор Марио Скуркински. Цените на билетите са 8, 12 и 15 лева. По 20 лева са билетите за спектакъла на Явор Гърдев Калигула. Заради големия интерес, той ще има две представления на 8 септември от 18 и 21 часа в Театъра за драма, опера и балет. Поради траура, коктейлът за откриването на фестивала също ще бъде отложен.